10-9, Дами и господа, здравейте и добре дошли в този Бедлър. С мен днес са Хебамбо и Никичено. Никичено, къде си Никичено? Аха, ето го Никичено. Нека кажем, че това е професионално интро. Тук събираме тежки ресурси от това кваренчето. Тук след това отиваме да шляпаме лошите батки, които са на ето тези острови, ето там. Шляпаме батки ли? Ти преплесваме, пребиваме е. Айтън шоп, кога си купа е? Меч. Това е като Егор, само че с легла. Год. По-лесно казано. Да. С легла. А, чупиме леглата. Чудесно обяснение. Фармим ги на легло, общо взето. Абсолютно. А, харесва ми, да. Добре, чакай. 4 мрада. Дайте злато, уей! Аз съм готов и меч. А чакайте, вие на коя версия играете? 1.11. Да. Какво ти каза той? Имате ли такова делей между ударите, нали, както си е? Не. Може да спамеш директно. Защото аз играя на 1.8. По принцип. Ооо. Има ли на мрад? Аха, не пребивам някой. Диамандейшн. Аз дам да пребивам. А, някой стори от среща, да го препляскам. Отивам. Ела, ще паза леглото, да не става някоя инфекция. Уцели го с нещо това? Чакай. От към още един номерот. А, отсреща има един жълт. Давай. По средата точно. Къде? О, дай, бой. Удри! Де дойдохме. Дай да го пресрещнем. Никич! Избяга към нас. Идва към тебе. Пази! Не. Шипай! Ще щупи товато. Бия го с ръки. Ааа. Преплесвай му. Колко? Емерода трябва за меджове. Можете да си купите... О, може да си купим брони. О, Permanent Iron Bronet е само 12 gold. Да, си имам 8. Искаш да... Да, аз ще взема чейн. Штойнк? Да. Колко ти трябва? 3. Штойнк! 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 Имаш ли букерин? Те ми правят бомбастика! Protect the Heaven Bull. Идвам към нас! Много хора. О! Виж какво става, бре! Къде са? Какво става? Не! Как е лут? Много са! Преплеснете всички! Ние какви сме? Ние сме зелени сини. Убийте го това! Как ме подгориха човек с едно в гетото от тези? 30 човека те горят, ама от различни цветове. Да. Да, бе. От различни цветове, бе. Те бяха зелени сини. Истинско гето. Артем да ги фарма. Някакво сърчице ме гони също. Ела тук, моите момче! Ти откинем лицето! Не се взема, аз меченце. Меченценцен. Меченце, да. Меченценцен. О, някой иска ли айран меч? Да. Гип да айран меч, Туми. Благодаря. Че съм айрауда, 12 голд. Айран. Чакай, защо само бутуши мога да си купа? Елиминирах някакъв. Найс! Аз тук затрупах нашата курешка с... Сандболковиц. Да, има крейт. Защо само бутуши си купам? А, не си купам бутуши. Цяло армор. Би трябвало да ти даде. Там де колкото е позволено. Ооо, аз ти имам да скама за червения отбор. Отборишен. Дайте да построим път към диамондите. Ти кой? Ау! Много се бият! Убих някакви от зелени. Преплескаха ме малко. Ти бе притиснат тежко. Кога? Ще ги притиснем. Влизам тежко. Ще си убила. Ми нямат такова. Нямат легло и един мисля, че го елиминирах. Ай! Кои нямат легло? Ооо! Зеленяците нямат легло. Ти нямаш сърце. Ти нямаш сърце! Хай! Значи, много кефи, че тук всеки влиза на кютека, никой не ходи към диамантите. О, да. Кютека е важен. Аз съм вече костовчето с диамантите. Айде. Падна той в битка. Ще да убия жълтите, ама не ми се получи. Зеленяците нямат лиго. Ей, нямам нищо ли, бе? Вау. Тук се бяха стакнали 6 диаманта. Жълтаците... О, отивам да начеша жълтаците и сега. Бързо аз. Ау! Кива червен. Помаш. Бият са малко те. Никич. Къде са? Къде са? Оре, ло тук е. Аз ще ги бия с кирка, давай.
Ти ще убиете. Откъде намери ти диаманти? Е, тук виж, дед построих мостче към другото островче. Ага. Сега ще построихме... Абе, да. Абе, момчета, тук е да попитам, продават ли се ножички? Какви ножички те гонят? О, има. Скачам. Е, аз скочих. Не, това ме бутна много тежко. С 6 диаманта в лице. Скамаз идва, жълт скамаз идва. Не. Дръжте. Тя не си да си отмъстая жълтите, те са виновни за всичко. Айди. Да направим един скамаз така. Аз тичам с мечлето, сега ще им отворя да му кажа с кое се римува. Ма никой не пази леглото и ще ви рипаме. Дай към жълтите. Нищо на кое му трябва легло. Съгнете за слабите. Респауна е за слабите. Аз ти имам две компичета, да ти имам парни бърната. Аз ти имам да ги чича. Внимавай! Ела тука! Еее, ще да се затворя вътре за малко. Абе, те жълтаци! Брус Ли, значи как мога... Жълтаци? Расист? Жълтаци. Има ти дам един Брус Ли, един жълт. Брус Ли, иначе как ме из... израта. Идват жълтите. Айде. Ей. Той е то постоянно и двама, аз винаги го отп... Дръжте ги. Ще ги притиснем. Къде бяга този? То се този дълто ни се... Сменя расата, вярата и заобщо всичко. Така, аз ти имам пак с диамонта си. Виж го бе. Не, що го уби, сега го прати тук при мене. Аз го изтрих от карта. Сега го прати при мене. Много се би това да знаете. Тя да не знае, че съм тук. Тя не знае, че съм тук, брат. Аз съм тази яке. Припляскахи леглото. Чуй как мазни убих леглото. И аз за малко ти да преплесна едно легло, обаче не ми се получи. Червените нямат легло. Скамазната схема. Меч, плиз. Това беше много мазно. Затворих се в дупката, която си бяха поставили и чупих леглото. Дайте ми екскалибур. На ти е на злато. О, благодаря ти. Мерси. Аз ти имам с кирка, така е по-забавно. Дай железо. Имаш ли бакър? Некич. Имаш ли бакър? Ооо. Взех си лаком. А, между другото с диамантите може да си апгрейдваме броните, мисля, че беше. Ага. А това за тим апгрейда, какво прави? Ето, сега ви давам... Освен тим апгрейда. Протекшено на всички брони ви дадах току-що. Ооо. Защото съм пич. Златен. Пити пич. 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 Арабе, трябва да накажа жълтаците ли? Да, те са много гадни. Добре, бе, аз им отварям дупката и си запушвам дупката. Давай, идвам. Имам... Добре, аз ще ги челастра с диамантен меч, ти се чупиш. Добре. Ти червените, колко седна кавратия, как гадни. Аз имам 16 стрели с лукче. Аз се съберем всички. Къде сте вие? В жълтото. А той Файс е там. И аз съм там. Давай, Файс, давай. Никой не те вижда. Чакай, къде е ме леглото? Ой, леле. Много са би, да знаете. Ох, майко, мила. Помпам ги с луковицата отгоре. Отгоре е другия. Не знам, обаче те го препомпаха с тежки брони. Готово, нямате легло. Айде, о, ти нямаш да цели. Идвам да разчистам. А, той е хакера. Аз сега гледай къв хакер ще му дай му си затвора. А, как умрях, бе? Какво стана? Какво стана, бе, брат? Нищо. Убивам един. Важно е, че... Ай, червено. Само ние имаме такова, между другото. Ей! Файс, какво стана, бе? Подхлъзнах се. Дай, бе, умри, бе. Умри, бе. Брат, е много пасивна игра, бе. Много. Опа, готово. Червените вече не съществуват. Ай, може двама. Само ние имаме легло между другото, че ни гангбанг да му обаш. О, спокойно. Аз влизам като камикадо, защото знам, че се преродя. Айде да елиминирах още един червен. И остана един червен и един жълт. Так. Жълтите ма дързат много, сега ще ги пребия. Че ще кажа, че и сините трябва да ги убия, но това сме ние. Пардон. Ой. О, те тука сега фъка половината. Хелоу! Умри от твоето зуб! Штип, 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 штип,
Опа! Друго жълти... А, така е, браво е... Дайте на жълтия, бе. Дай ми стоби. Само червения ли остана? Само червения, който не виждам къде. А, не сме самурай. Ма от кадя на кадя, ба? Ай, гуе, той при диамантите стои си фармим, че сега ще ходя да му отворя главният. Кои диаманти? Директно му влизам на кочината. Казахме добрите деца. Оле, ле, ле, ле. А, бутаме кучето. Трябва да забърнем да играем тази игра. Той къде е? При червените ли? На тяхното островче с диаманти. Аха, окей. Okay. Което е отясно на нас. Супер. Аха, видя го. Ай, мисля, ще го изтрия. Отивам за скамаза. Оп, item shop. Са, представя се ли стоя да направя? Аз си направя тако. Чао! Easy game, bro! Easy life! Аз се жертвах, ама победихме, май. Да, победи. Победихме, ами изи. Easy skins, easy game, easy life!